Здравейте, водители на силата. Преди няколко дни достигнах 5000 абоната. Когато започнах канала си преди 4 години и половина, никога не съм си представил, че някога ще кажа тези думи. Благодаря на всеки един от вас, който просто е гледал някое мое видео, споделил го с друг, бил е на някой лайвстрим и е решил да остане да види какво ще последва. Страшно съм благодарен, че има хора, които са ме подкрепали и гледали от самото начало. Радвам се, че съм успял на много от вас да разкажа или покажа някаква част от любимата ни сага, с която не сте били запознати. Една от най-големите ми радости, когато работя по тези клипове. Благодаря на вас продължавам да правя тези видеа с удоволствие и заради това не мога да ви се отплатя достатъчно. Но сега, нека да се насочим към специалното видео. Заповед 66. Кулминацията на планът на Сидския лорд Дарт Сидиас за създаването на Галактическата империя и унищожаването на джедайския орден. Дори планът да е почти успешен, няколко джедаи оцеляват. В следващите години някои от тях ще се съпротивляват на империята, докато биват преследвани от Вейдър и неговите инквизитори. В това видео ще ви разкажа за всеки джедай, който знаем, че е оцелял заповед 66. Цялата информация тук е канон. След като убива генерал Гривас на Утапао, Оби-Ван Кеноби е предаден от своите клонирани. Той оцелява атаката и се справя срещу бившия си ученик Анакин Скайуокър, който вече новият падлан на Сидския лорд. След победата му, Оби-Ван отива на изгнание на планетата Татуин, където за две десетилетия наглежда синът на Анакин, Люк Скайуокър. След като оцелява заповед 66 на Кашиик, Йода се изправя срещу Сидския лорд и вече галактически император, но се проваля и отива на изгнание на планетата Дегоба. Там той съветва оцелели и обучаващи се джедаи чрез силата. Йода и Оби-Ван научили как да запазят съзнанието си след смъртта чрез силата, благодарение на Куай-Гон Джин. Дори да напуска джедайския орден поради грешно обвинение в бомбардиране на джедайския храм, Асока Тано решава да помогне на републиката и Бо-Катан по време на обсадата на Мандалор. Там тя се сражава срещу Дарт Мол и успява да го залови. След изпълнението на заповед 66, Тано успява да се измъкне от катастрофиращия кораб на републиката благодарение на капитан Рекс. Тя фалшифицира смъртта си, като оставя лазерните си мечове. По-късно Асока била преследвана от шестия брат, който тя убила и причистила червените му киберкристали и ги превърнала в бели чрез силата. Тано се срещнала с Бел Органа и се присъединила към вдигащото се бунтовническо движение, като започнала да използва кодовото име Fulcrum. По-късно тя се изправила срещу Дарт Вейдър и по време на дуела разбрала, че той е нейният бивш учител Анакин Скайуокър. След битката на Ендор, тя се присъединила към Сабин в търсенето на Езра Бриджер, който изчезнал преди години. Кейнан Джерас, роден с името Кейлъб Дюм, е бил падлан на Депа Билаба. Тя се жертвала за него, когато техните клонирани ги атакували. За следващите години той се крил, сменил името си на Кейнан Джерас и изоставил джедайското си минало. Той срещнал Хера Синдула и двамата създали екипажа на кораба Призрак, в който участвал и Езра Бриджер, момче, което владяло силата. Кейнан го обучавал и дори по-късно той самият станал рицар джедай. Въпреки загубата на зрението си от бившия Сидски лорд Дарт Мол, той продължил да помага на приятелите му и целта им, докато не се жертвал, за да ги спаси. Сир Джунда била ученичка на джедая Ено Кордова, а след това и учител на Трила Сидури. След заповед 66, двете се измъкнали от силите на империята, заедно с няколко падуани. Сиер била заловена и измъчвана, докато не предала ученичката си и падуаните с нея. След като видяла Трила, която се превърнала във втората сестра, Сиер се подала на гнева и скръпта си, като убила всеки един, освен бившата си ученичка. Поради това тя прекъснала своята връзка с силата. В следващите години тя срещнала пилота Грис и заедно с него спасили джедайския падуан Кал Кестис. След това тя му помогнала да завърши обучението си, докато се опитвали да възстановят ордена. Кал Кестис бил все още млад падуан, когато заповед 66 била изпълнена. Неговият учител, Джаро Топал, се жертвал, за да спаси живота му от нападащите ги клонирани. В следващите години той се крил, имал нормална работа, докато не се разкрил, че джедай, тъй като спасил свой приятел чрез силата. Поради това той започнал да бъде преследван от инквизиторите, но бил спасен от Сиер и Грис. Той се присъединил към тяхната мисия да възстановят джедайски орден чрез Холокрон, създаден от Ено Кордова, който съдържа информация за всички деца, владеещи силата. Въпреки че са успешни в задачата си, дори след конфронтация с Сидския лорд Дарт Вейдър, Као унищожава Холокрона, защото това ще положи децата в риск и не може той да му отрича съдбите. Тарон Маликос служил като генерал по време на войните на клонираните. Той бил един от най-доверяваните лидери в републиката и бил известен с тактическите си способности. Въпреки това, неговите войници се обърнали срещу него заради заповед 66, но той успял да се измъкне и катастрофира на планетата Датомир. Там той бавно се подал на тъмната страна и станал лидер на братята на нощта. Маликос също манипулирал сестрата на мрака Мерин с цел да го научи на тяхната вещерска магия. По време на мисията си Кал Кестис го срещнал на планетата. Маликос се опитал да го привлече към неговата страна, но това само довело до битка между двамата. Кестис с помощта на Мерин го победили, като тя го погребала жив.
Кира Кимфила бил учител джедай през последните години на Галактическата република. По някой време той положил клетвата на Бараш, което означавало, че той се заклел да се задържа от всякакви дейности с ордена и само връзката му с силата останала. Поради това той не бил засегнат от заповед 66, но новият ситски лорд Дарт Вейдър го намерил. След свирепа битка помежду им, ситът успял да вземе меча на джедая и да го убие поради неговото състрадание към невинното население. Той взел киберкристал на джедая и излял целият си гняв и болка в него и го превърнал в червен. Джокаста Ну била главният библиотекар в джедайските архиви по време на войните на клонираните. Не знаем как точно оцелявала заповед 66, но след изпълняването и тя се крила и записвала своите знания на Холокрон и с цел запазване на ордена. Тя се завърнала на Корусант, за да вземе Холокрон, който съдържа всяко дете, владеещо силата, известно на джедаите преди чистката. Дарт Вейдър се сражавал срещу нея и е успял да я залови. Но преди смъртта и тя убедила сита, че учителят му ще използва списъка, за да го замени и така Вейдър унищожава носителя на информацията. След битката на Ендор, Люк Скайуокър открил холокроните, които тя оставила. Ферен Бар бил падлан по време на войните на клонираните и успял да оцелее заповед 66. Той създал малка бунтовническа организация, не чрез най-приятните методи и изградил тайен съюз с монарха на Мон Кала, Ли Чар. Ферен видял важната роля на народа на планетата в бунта срещу империята и заради това предизвикал конфликт между двете страни. Дарт Вейдър убил Бар и неговите последователи, но падланът бил сигурен, че неговите действия ще доведат до падането на империята и ситите. Ит Кот бил учител джедай в джедайския съвет през последните години на републиката. Когато той бил премахнат от съвета и заместен с друг, Кот напуснал ордена. Поради това той не бил убит от своите войници. Но години след това Вейдър го намерил като свещеник и баща на момиче. Моменти след раждането и ситът го убил, а инквизиторите взели детето обратно на Корусант, за да стане агент на тъмната страна за империята. Инквизиторите е организация от бивши джедай, които станали агенти на империята. Те преследвали оцелелите заповед 66 джедай в годините след издигането на империята. Великият инквизитор бил пазач на джедайския храм, но започнал да губи вярата си в ордена, след като чул речта на Барис Офи пред съда на републиката, където бъдещият инквизитор бил един от пазачите, ескортиращи джедая. Поради това и други фактори той се подал на тъмта страна на силата. Дарт Сидиас го наел, за да стане великият инквизитор. В следващите години той изпълнявал основната цел на организацията, докато не започва да преследва Кейнан Джерас и падлана му Езра Бриджър. Той бил победен и се самоубил, тъй като не искал да се изправи пред последствията от разочарования му господар Дарт Вейдър. Дори да оцелява заповед 66, Трила си дори била заловена от империята и поради измъчване и нейната омраза към учителя и след като я предава, тя се поддала на тъмта страна на силата и станала втората сестра. В следващите години тя преследва оцелелите джедай, докато се изправила срещу Кал Кестис, който е победил. Тя била убита от Дарт Вейдър заради нейния провал. Петият брат и седмата сестра били рицари джедай и оцелели заповед 66. След това те били въведени в инквизиторската организация. Те започнали да преследват издигащата се бунтовническа организация, водена от джедая Кейнан Джерас, след провала на Великият инквизитор. Въпреки няколко битки помежду им, те срещнали своята смърт от бившия ситски лорд Дарт Мол на Малакор. Осмият брат също умрял по време на тази битка. Бил Вейлен бил член на джедайския орден, преди да стане шестия брат от инквизиторите. Той срещнал смъртта си от Асока Тано на луната Рада. Неговите киберкристали служили за новите светлини мечове на Тано. Масана Тайт била член на джедайския орден и оцеляла заповед 66. Тя била измъчвана докато не се пропукала и станала деветата сестра. Докато на мисия на планетата Мон Кала, заедно с Вейдър, десетия и шестия брат, джедайския падлан Ферен Бар използвал силата срещу парчтруперите на инквизиторите, които били едни от последните клонирани и им заповядал да изпълнят заповед 66. Десетият брат, който бил познат като Просет Дипс, когато бил учител джедай и след чистката се присъединил към инквизиторите преди загубената му вяра в ордена, бил убит от войници. Шестият брат предал деветата сестра, като е отрязал крака, за да може той да се измъкне по-лесно. Тя оцеляла раните си и продължила да служи на Вейдър и императора. Деветата сестра, заедно с втората, преследвали Кал Кестис, докато тя не се изправила срещу него на Кашиик. Кестис е победил, но не е ясно дали тя оцеляла след дуела. Знаем много малко за двама неидентифицирани инквизитори, освен че са били джедай и са били влюбени, което Дарт Вейдър смятал за слабост и преди това те били убити от него. Луминара Индули и била учител джедай през последните години на ордена. Когато се сражавал на Кашиик, Занос Йода и лукитата срещу сепаратистите, заповед 66 била заповядана. Индули насрещнала съдбата на повечето джедаи, защото била заловена от империята и затворена в затвора на Стайджан Прайм. Тя била убита, но нейните останки били използвани като примамка за оцелели джедаи, като империята разпространявала слухове за нейното оцеляване в следващите години. От мобилната игра Star Wars Uprising вече знаем 4 джедаи оцелели заповед 66. Това са Забрака, Зуби
Обиан, Анконори, Нуч, Кандра и Мисюсил. След изпълняването на заповедта, те се скрили в джедайския храм на планетата Ануат във външния пръстен, но в последствие те били открити от империята и били убити от инквизиторите. Героят Увел за първи път е представен в кратката история Крат на историята. Той бил учител джедай по време на войните на клонираните и бил известен със своята смелост в битка. Увел оцелял чистката на джедаите, но се страхувал, че знанието и артефактите на джедаите ще бъдат унищожени като самите тях. Той се обърнал към дилър на антики Антрон Бах, на който му доверил различни ценни предмети и реликви, надявайки се, че те ще бъдат в безопасност в негови ръце. Не знаем какво става с Увел след това. Героят Накмет е представен в романа Колекционер на силата. Книгата разказва за тинейджера Кар, който открива връзката си с силата няколко години преди епизод 7. Накмет бил прадядото на Кар и бил член на джедайския орден, но напуснал преди чистката, за да следва свой път. Той имал дъщеря и след издигането на империята бил преследван от великия инквизитор. Двамата се изправили един срещу друг и джедай е разрушил меч на инквизитора, след което той избягал от семейството си, за да ги защити и се крил до края на живота си. По време на новата република Кар го намерил и Накмет умрял спокойно с мисълта, че джедаите не са вече преследвани. Това го прави най-дълго оцелелият заповед 66 джедаи до сега. Останалите джедаи са от списъка с оцелели джедаи на инквизиторите. Куинлан Вос е смятан за оцелял от чистката, но не знаем как и дали не е бил намерен по-късно. Друг е Опоран Сисис. Той бил от кралско потекло и бил обучаван от Ядъл, а по-късно станал и член на джедайския съвет. Опо успял да оцелее заповед 66 и се скрил много добре. Колман Кач бил в джедайския съвет по време на войните на клонираните. Не знаем как е оцелял заповед 66, нито къде се скрил. Останалите два джедаи, Селорак, Елоус и Камон Коли, са ни познати само по имена и едва ли някога ще разберем повече за тях. Това е защото името на първия е името на автор на комиксите на Дарт Вейдър наобратно, а другото е почти същото с това на художника на страниците на поредицата. Това ще за видеото. Надявам се да ви е харесало и да сте научили повече за над 30-те джедаи, оцелели заповед 66. Отново искам да ви благодаря от все сърце за подкрепата ви. Тя означава много за мен и не мога да ви се отплатя достатъчно. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас. Но най-добре скритият от всички джедаи бил Яра Опуф. След заповед 66 той станал готвач на звездата на смъртта и дори успял да заблуди Дарт Вейдър и Дарт Сидиас чрез неговите невероятни умения със силата.